Разбрах, че днес не си отделил достатъчно време за себе си и затова алгоритъмът изчисли да чуеш това видео и да се насладиш на тази една минута за теб. Остави се гласа ми да те води, затвори очите си, поеми дълбоко въздух и вдишай дълбоко. И да си представи, че усещаш аромат на липа, на други билки, етарични масла, които ти напомнят на идващата пролет. Има една компания, която се е погрижила всички тези аромати и съставки да се обединят в един продукт, възстановяваща мъгла от англи. Така че всеки ден и по всяко време на деня ти да имаш възможност за време за себе си. Можеш да я ползваш сутрин, на обед, по време на работа или вечер, независимо дали имаш грим или вече си приложила кремовете от рутината си. Кожата ти има нужда също от почивка. Дай я с Амли. Можеш да намериш техните продукти в Paradise Mall, магазина на Алкимиста.